Как го пъка, значи пръзъци, аз съм Мордо Гост. И днеска точно, днеска ли трябваше, съм под дъжд. Тук, както виждате, всичко около мен. Тук е намръщено. Дъжда намаля, обаче се усилва. Както чуете се ударите по чадъра. Ето така зад мен виждате. Така таба са намокри и така навсякъде. Цялото село е, да ви казвам колко кофти. Вчера не съм пускал нищо, защото беше кофти времето. Тук съм из градината. Леле, ключим на се, не се виждате. Кучи ма боли пръста. Та намери кога да завали. Така и пред мен е пълно с облаци, както виждате. Даже горе над мене се вижда, че е пълно с облаци. Тъй, че хора, работата е отчаяна зле. Това лято най-вероятно ще се обърне на дъжд и бури. Както вчера имаше буря, не можех да снимам, защото нямах батерия. Първото, което е. Второто, което не можех да го пусна в YouTube, защото нямаше ток. Цяла нощ, чак тази сутрин някъде към 10:15, 10:30, там някъде 10:20 пуснаха тока. Значи от 6 вечерта с нощи, чак до 10 и нещо сутринта нямаше ток. И ето виждате тук, пълно е с облаци, даже и таба много са намокри. И като се прибера от баба и дядо, защото тук съм сяла в тях, ще познам той клипче. Тук чадъра малко. Тук ще да сложа и той чадърче. Той е тяхно. Добър ще малко екрана. Тъй, добре, ай, взимам го. Продължавам да чувам как дъжда нещо почва да се усилва. Лекичко. Да, силен чакай. Аз съм тук в градината им. Знае ако ще кажете, луд човек. Не съм. Учи нещо. Ако при вас времето е добре, пишете хаштаг добре, за да знам, че е различно. А пък ако е зле, пишете хаштаг мен, за да знае, че и при вас е зле времето. Е така една къщичка, деца вижда и тук. Деца скрих с чадъра е нашата. Е там. Една деца ще скрия с чадъра. Е моята къща, къде живея сега. Просто тук идвам на гости. Както сте прочели половината в описанието, съм писал с кого съм сниман, къде съм сниман. Моята стая в новата ми къща. Хора, надявам се, че клипчето ви е харесало и